Здравейте, казвам се Румен Генов и съм спортен журналист в Националното радио във Варна. За мен е лесно, защото така се случи, че в един момент моето хоби се превърна в моя професия. Затова съм изключително благодарен от факта, че имам възможност да се занимавам със спортна журналистика. Искам да благодаря на колегите си в Радио Варна за дългогодишното сътрудничество и съвместната ни работа. Ние сме един страхотен екип. И специални благодарности към колегите спортни журналисти от Националното радио, от спортната редакция на програма Хоризонт. Заедно с тях доста години работим за спортния гигант, наречен Спорт и музика. Едно от най-добрите, а защо не и най-доброто спортно предаване в българския национален ефир.